не че аз участвам, но Стефан Вълдобрев най-вероятно ще ми се кара много после. Но нека ви представя обичайните заподозрени с Миро Иванов. Разбира се, Ваня Заферович. Снирдо и Стефан Вълдобрев! Добър вечер на всички. Аз искам да кажа само две изречения. Нищо повече не мога да кажа от това, което съм написал в текста. Когато един човек се занимава с творчество, за него най-важно е вдъхновението. Вдъхновението за тази песен е този град, този стадион с неговите футболисти и най-вече всички вие, за което искам да ви се поздравя и да ви благодаря.
искам да ви призовам още веднъж да ги поздравим, защото абсолютно безвъзмездно и от сърце направиха всичко това за нашия град и за любимия клуб. Така че нека да поздравим нашите съграждани, които с любов направиха една прекрасна песен за героя. Благодарим, прекрасно е. А сега искам да дам думата на вас.
Внимавай, че играе с... Да. С 2-0 край на матча. Берой победи Партизан с 2-0. Публиката, агитката на Берой е сега нахлува на терена с пакли в ръка. Много красива е тук ситуацията на терена. Отиват при футболистите, може би вече над 100 човека от беройци, включително и деца от школата. Също нахлуват сега на терена, за да се радват на тази страхотна заря, която буквално озарява, макар че се получава технология, озарява сърцата на феновете на Берой, защото това смятаме един изключително достоен завършек на един страхотен празник. Вече може би над 300 човека има на терена. Аз лично не си спомням да съм виждал такова нещо. Такова празненство, такава радост на феновете. Футболистите на Партизан в този момент заедно с съдиите напускат терена. Все пак благодарим за това, че участваха в този празник. Все повече публика навлиза тук на терена, поздравява се с футболистите на Берой, с треньорския щаб, с част от легендите, които също водиха на този матч, Генчовски и Петков. На зарята на стадион на Берой, както винаги е страхотно. Да знаем, в Стара Загора винаги на всеки по-значим празник община Стара Загора се стреми да осигури възможно най-добрата заря, възможно най-красивите фойерверки и ефекти, за да зарадва хората. И сега феновете на Берой почват да скандират песните на победата. Може би за много от тях е мечта те да стъпят на свещения зелен килим на храма, както всички фенове на Берой обичаме да наричаме стадиона Таян. Множество факли, както ви казах в момента. Има на терена, част от тях изгъснаха, но гъстия дим, гъстата мъгла отново се настани пред част от терена. Наблюдавам в момента множество фенове, всеки, който има модерен телефон, а вече много хора в България имат, снима тази изключително красива картина, която се появява вследствие на фойерверките. Може би вече около 500 човека има на терена. Все повече слизат надолу. И вярвам, че за тях това ще остане един незабравим спомен. Искам благодаря на абсолютно всички слушатели на Радио Стара Загора, които бяха съпричастни с нас в последните
повече от 3 часа. Направихме всичко възможно тук нашия екип да осигурим възможно най-доброто покритие на това страхотно събитие. Ще казвам, че за съжаление нито една телевизия не пожела да излъчва този двубой, но вярвам всеки, който е искал и дошъл на стадиона и станал по някакъв начин част от незабравимия празник за 100 години Светът е Берое. Благодаря на всички слушатели, още веднъж само Берое. Да, и от мен пожелания за нови емоции, за нещо, което всеки мечтае, свързано с бъдещето на нашия любим отбор, дай Боже. По най-добрият начин и разбира се през следващия сезон нещата да бъдат също така добри за старозагорският футбол и за феновете. Те го заслужават и го показаха през цялото време със своето поведение през този сезон, до чието край остават още 2 мача. Иначе на терена наистина вече може 1000 души правят се снимки, радват се, пеят песни и с знамена, разбира се, са на бездния терен. Доста пак и зарата продължава, но важното е, което пак искаме да отбележим, този празник, който ще остане, надявам се дълго време спомен в сърцата на загорянци тук в Стара Загора. Всичко беше направено, може би по най-добрият начин, който би могло да се случи. Ще бъде запомнено дълго време от феновете. Ако Десисов има да каже още нещо като заключение, от мен така пожелание за една хубава, незабравима вечер за всички запаленци след този хубав матч, който Берое победи Партизан с 2-0 и без Челберзов. Накрая искам само да благодаря, разбира се, на нашия технически екип, главният инженер на Радио Стара Загора Живко Нанев, както и радиоинженера Емил Енчев, които ни помогнаха страшно много в работата днес. Разбира се, очаквайте и на сайта на Радио Стара Загора, на Фейсбук страницата ни. Страшно много снимки от това незабравимо събитие, коментари, разбира се, утре очаквайте също в нашата програма. Още веднъж благодаря не само на нашите слушатели, а и на всички, които имат нещо общо с Берое, които осигуриха този невероятен празник тази вечер и се надявам, че Берое няма да просъществува още 100, още много пъти по 100 години ще ни радва толкова, поне толкова колкото до момента. Още веднъж 100 години Светът е Берое. Приятна вечер, уважаеми слушатели! Айде. Бачо, само къв.
И света не е довела любовта. Света не е довела любовта. И света